иконките понякога са много важна част от сайта. Някои сайтове, например, като този, са изградени напълно от 4-5 иконки и хубав фон. Нека да направим една иконка в Photoshop. Ще почна като направя един голям файл. Иконката ми, в крайна сметка, ще е толкова голяма. Но за да стане хубаво, ще трябва първо да я направя в голям размер и след това да я намаля. Затова ще почна от тук. Искам да направя тефтер за контакти. Първо ще го маркирам. Абсолютно грубо. Без да се занимавам с детайлите. Като гледам да не правя прекалено малки пиксели. Например, ако го направя така, то когато се намали, тези зите ще се слеят. Най-бързият начин да променим цвета е с Ctrl-U, да го правим по този начин. Сега ще си направя един правоъгълник, който ще има светлина и сенки. Целта е да понтирам някакъв материал. Така че плоскостите да не са от солиден цвят, а да са по-интересни. Сега ще го копирам и ще го поставя на различните места. Това нещо може да се направи по някакъв различен начин. Може да използвате ефекти на леерите. Това е го криво. Не, задължително сме абсолютно прецизни. Все пак това ще се намали сигурно 20 пъти. Пак почнах от този леер да клонирам. Ако увелича малките, то няма станат като хората. Това нещо го правя, за да получа малко по-интересни детайли. Не е просто солиден цвят. Като тук ще дам Soft White. Може би и тук също. Hard White ми харесва повече. Я се сложа един Add символ. Сега мога да му направя, например, Reflection върху масата, върху която стои. Това на всичко и ще дам Merge. Reflection не е задължително да е перфектен. Просто е да работи.
Нека да видим какво се е получило. Сега тези два слоя тук ще ги направя на Smart Object. Тогава ще ги намаля. Така се запазва качеството. Когато се намалят, става доста по-добро. Това е моята малка иконка. Мога да влезна вътре и да я поправя. Например, по този начин. Мога да я сложа някой друг фиатър. Всъщност мога да го сложа и отвънка, но там вече е намалена. Слагам фиатъра да е High Pass. С малко прозрачност. Нека да видим какво се е получило. А сега прилича малко повече на иконка. И мога да направя малко по-светло. В зависимост от това какво ми трябва. Значи покривам светло. Това е нашата иконка. Това е иконката на 100%. Ако не ви харесва нещо, може да си го поправите. Например, тук прекалено много изсветлява ми се струва. След което може и да я заобрим. Ще изключи предишните леери, дадах Copy Merged. Сега ще дам Filter Medain. Първо ще дам Crop, за да увеличи размера на Smart файла. И сега ще дам Medain. Така мисля, че е прилично. Получихме една добра иконка. Ако се бяхме опитвали да направим тази иконка пиксел по пиксел с някой пенсил, ще се сигурно застане много по-зле. Когато разработваме големи файлове и ги превръщаме в малки, накрая полученото качество е доста по-голямо. Сега, ако реша да направя нова иконка, трябва да спазвам следната формула. Има три точки, към които може да клони нашата иконка. Нашата иконка е червената точка. Може да е красива за сметка на смисъла и спазването на стила, или пък да е много смислена, но пък да не спазва красота и спазване на стил. Когато е по средата, е най-оптимално. Смисъл ще е еднакво красива, ще има смисъл и ще спазва стила. Какво имам предвид, когато казвам спазване на стил? Ако бяхме направили тази иконка да няма преливки или пък да е чисто бяла с друг вид градиенти, то тя нямаше да пасва на тази иконка или на другите иконки в сайта. И пак ще да е грозно. Въпреки че сама иконката можеше да е красива, но ако не спазва стила на сайта, то тя нямаше да стои добре. Другото нещо е смисъл. Ако исках да направя красива иконка и просто да спазва стил, но да няма никакъв смисъл, пак нямаше да е добре. Или пък да е само красива и да не спазва смисъл нито стила. Така че когато правите една иконка, трябва и трите неща да ги имате предвид, така че да пасне точно по средата на смисъла, красотата и стила.